въртящата се врата, на която клиентите в магазина винаги спират погледа си. И е напълно разбираемо. Следва отваряне, затваряне, разглеждане на механизма, избор на цвят, определяне на размер и стигаме до поръчка. Такъв е и случаят с тези 3 въртящи се врати. Бърз избор, защото когато качеството е на лице, колебанието просто отпада. Но нека ви покажем защо тази врата предизвиква толкова голям интерес. Механизмът Ergon Living позволява на крилото да се движи чрез въртене и изнасяне, а така при отваряне заема до 50% по-малко пространство. Можете да я отворите в двете посоки, както навътре, така и навън. И разбира се, всяка врата се изработва по точен размер на отвора. Имаме избор от над 40 цвята ламинат, 30 цвята дръжки, 60 дизайна за остъкляване и над 200 фрезовки като детайл. Точно за това нямаме еднакви врати. Всяка се превръща в индивидуален избор, според пространството и предпочитанията на клиента. 3 врати за един проект. Едно решение е избрано още от първия поглед. Ние сме Десан и вече 15 години създаваме решения за дома и бизнеса. За нас вратите не са просто складова наличност. Те са точно такива, каквито вие си ги представяте. Не караме пространството да се съобразява с вратата, а правим вратата така, че да пасне на вашето пространство.